Et à 20 ans seulement, dans le coin bleu, Irem Akin. Сега на ринга очакваме първата финалистка от Турция. Ирем Акин, 20 годишна, с подобрен рекорд. 8 професионални двубоя, 8 победи има това момиче. Изнесе два страхотни мача, четвъртфинала и в полуфинала демонстрира железни нерви, страхотна техника, много скорост, много мощ. Надбеля последователно над съперничките си от Сърбия на четвъртфинала Марина Спасич и над чехкинята Лусино Брохова на полуфинал. Иляна Галабова! И сега финалистката от България, Иляна Галабова, надделяла съответно първият матч над Алина Майорова и в полуфинала победи с 2-1 гласа французойката Марион Монтанари. 29 годишна, 163 см. Ще има ръстово предимство Ирем Акин в този двубой срещу Иляна Галабова, но и в предните два двубоя Галабова беше по-ниската състезателка и се умя да скъси дистанцията и да наделее с боксова игра. Основният стил на Ирем Акин е муай тай. Демонстрира отлични ритмици това момиче. Много точна игра, много добро движение в ринга. Докато Иляна Галабова залага изцяло на боксово движение, боксова техника, много силни удари с ръце притежава Галабова. Победителката в този двубой ще грабне този колан за шампионка на турнира Vivi Girl Power и ще заслужи чек за 3000 евро. La finale est en 3 rounds de 2 minutes avec un extra round au cas où il y a un match nul. Правилникът ще бъде заедно. Ще се проведат 3 рунда по 2 минути. Ако не бъде излъчена шампионката в тези 3 рунда, ще следва допълнителен екстра рунд. Отново 2 минути. Така начало на първи рунд. По-получвателни първи секунди на двубоя. Тук Галабова да скъси за точните си удари с ръце. Няколко поредни точни локти в активът на Ирем Акин. И хубаво коляно сега успява пласира. И сега отборяват нокдаун на Ирем Акин. Явно точно круше е попаднал в брадата на Ирем Акин. Галабова е много рязка и много тежко удара с ръце. Точно сега е изпълнено коляно в главата на Галабова. Опасна е с тези колена много Акин. Разполага и с мощни удари с ръце Акин. Опасна съперничка. Галабова трябва много да внимава да прибере своят гард. Хубав лоукик сега от Акин. Хубав кик нанесе от право Акин. Разделя ги реферът Слив Смугър. Сайо груп!
Хубав десен прав, последвам от ляво по шиф активът на Ирем Акин. Последни 10 секунди от първият рух на този двубой. Хай кик попаднал в гарда на Иляна Галабова. Край на първи рунд. Рунд за Иляна Галабова. Успя да пласира тежко круше в брадата на Ирем Акин, което доведе до отброяване от Стисмогър. Виждате точното круше в брадата, което попадна още в... И още едно такова. Видяхте тежки крушета в брадата на Ирем Акин. Изключително опасна може да бъде Галабова в тази дистанция. До сега всички нейни съпернички усетиха силата на това круше. Ето че и Ирем Акин не издържа на силата й. Виждате резултата от предните два двубоя, изписан по лицето на Галабова. Тежки мачо имаше тя. Втори рунд от финалния двубой. Биби Галпава. Хубава атака сега от Ирем Акин. Тежки крушета и колена пласира. Иляна е корава момиче. Може да бъде лесно сгъната. Добро коляно сега отново активът на Ирем Акин. Опитва се Галабова да я натика във въжетата, където да отправи тежки удари с ръце. Отново залага на колената на Акин. Тежко коляно отново в главата на Галабова. Издържа на тези колена Галабова. Но трябва да внимава много повече, защото Акин е много опасна и го демонстрира. Забележка остана с тези много за задържане. Не чисто се изморим двете създателки, все пак това е трети матч за вечерта. Повтаряме. 8 момичета започнаха в този турнир. Останаха тези две финалистки. Със сигурност са изтощени, хвърлиха много сили тази вечер. Но всяка от тях желая много силно тази титла. Няма мнение различно от това, че всяка от тях иска да бъде шампионка. Продължава топките за тежка колена от страна на Акин. Галабова за сега издържа на набезите на Акин. Край на втори рунд. Доста изравнени рундове наблюдаваме. Първият съм мощие за Галабова. Вторият не се струва, че активът на Акин. Очакване сме на третия рунд от финалният сблъсък. Последни напътствия от ъглите и на двете състезателки. Ще се реши ли двубоят в три рунда? Иген Осман в ъгълът на туркинята. Начало на третия рунд. Хубав ляв прав на Акин. Още една комбинация от ръце, точно паднала в главата на българката. Много е опасна с тези колена Акин. Много тежки удари от нас и Галабова. Майгери в главата на Галабова. Но веднага отвърна с тежко круше. Специалитета на Иляна Галабова. Тежко дясно круше. Ще успее ли да реши мача? Хубаво попадение отново.
Разминал се тук този хайкик. Много малко и трябваше на Кънза да не се точен ритник. Ляв, прав, дясно, круше, тежко изпълнено от Акън. Хвърля се напред, хвърля се напред Акън. Добър лоукик сега. Много ляв, прав, дясно, круше от Акън. Успя да напипа дистанцията, която се разгръща максимално туркинята. Добро Майгери пласира. И поредно дясно круше пласира Ирема към главата на Галабова. Трябва да прибере гарда българката. Много е разпиляна. Оставя големи пролуки и Акън се възползва максимално. 20 секунди до края на двобоя. Финални действия за рунда. Натиска Акън, натиска, опитва се да реши мача и край на трети рунд. Край на трети рунд. Очакваме сега решение да видим какво е решението на съдиите за този двубой между Ирем Акън от Турция и Илияна Галабова, България. Да припомним още веднъж, че този матч ще се реши или в тези три рунда. Ако не отсъдят победител и следя равен матч, ще се играе четвърти допълнителен рунд, 2 минути. В този четвърти рунд решението зависи изцяло от показаното в екстра рунда. Предните три рунда няма да имат значение към крайният резултат. Точкият актив ще бъде изцяло от четвърти рунд. Има някакво забавяне в съдийското решение. Явно не е отсъдена победителка в двубоя. Стив Смогър обяснява нещо на създателките. Явно ще наблюдаваме четвърти рунд в двубоя. Точно така, това, което мога да прочета по устните на Стив Смогър е, че ще има един екстра рунд в двубоя и ще наблюдаваме допълнителен четвърти рунд от 2 минути, в който ще се определи носителката на поясът Биби Гърлс Пауър. Очакваме четвърти рунд. Последни глътки въздух за двете състезателки. Стив Смогър ги привиква в центъра на ринга. Всичко е готово. Очакваме гонга за четвърти рунд. И така, последен рунд на този двубой и на този турнир. Последни 2 минути. Правилник К1. Ирем Акън, Турция, Илияна Галабова, България. Коя ще грабне поясът и чека за 3000 евро. Много тежко, много тежко падение. Хайкик с десният крак. Ирем Акън успя да пласира този ритник, но Галабова веднага отвърна с крушета. Още един опит за хайкик. Галабова вдигна ръцете, предпази се. Пореден хайкик. Хубав ляв десен от страна на Акън. Още едно дясно круше. И Кен натиска в първата минута от екстра рунда. Може би Галабова изчаква да се поизмори нейната опонентка от Турция, за да натисне в финалната минута от рунда. Хубав дясно круше сега от Галабова. Коляно фактиват на Акън. Хубав лоукик сега пласира Акън. Оп,
опит за коляна от Акан, блокирана от Галабова този път. Точен ляв прав отново от туркинята. 30 секунди до края на двобоя. Хубав хайкик сега. Успя да сложи ръкавицата на правилното място Галабова, за да не попадне в главата и този ритник. Последни секунди от двобоя. Точно попадение от Акън в края на този рун. И край на двобоя, край на двобоя. Ще имаме шампионка. Очакваме решението сега на съдиите. Коя ще грабне поясът? Шампионка на BB Girl Power. И коя ще откъсе чекът за тъпи дело за себе си? Очакваме решението. Събраха фишовете, явно вече имаме резултата. Очакваме да чуем коя е шампионката на турнира BB Girls Power. Fighter in the ring, we know. Fighter in the ring. Iliana! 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 This is the final decision. La decision finale donc avec l'extra round. Чакаме да чуем името на шампионката. À l'unanimité grâce à ce dernier round. Dans le coin bleu, Irem Akin, vainqueur de BB Girl Power. И шампионката на турнира BB Girl Power се казва Ирем Акин от Турция. Грабна поясът. Ще заслужи чек за 3000 евро. Ирем Акин, победителка в турнира. Най-младата от всички. Може би най-неочакваната, но ето, че тя заслужи титлата. Показа железни нерви, прокъща техника, показа завидно самочувствие и напълно заслужено се окичва с поясът и титлата на Вигърс Метал Гърл Пауър. Заслужени аплодисменти за българката Иляна Галабова. Раздали се максимално българското момче. Уважаеми зрители на B1B Action TV, вие бяхте с Вигърс Метал Гърл Пауър. Удоволствието да коментира това събитие на Хас Делян Славов. И сега за зрителите на B1B, интервю с шампионката на Girls Power 3, директно слязла от ринга, застава пред нашата камера. Ще каже няколко думи за всички нас, зрителите на B1B. С преучите помага нейният секундант тази вечер, Игин Осман.
Това е първият ми подобен турнир. За първ път участвам в турнир от този ранг. Много съм щастлива, че успях да спечеля. Радвам се и за себе си, и за страната си, че успях да спечеля този пояс. Как усети финалният матч? В финала беше много трудно. Българката е много добър, много корав боец, но аз исках повече победата и затова спечелих. Буквално затова дойдох. Ще се радвам отново да гостувам на този турнир. Благодаря на всички. Поздравления за българката Иляна Галабова. Стигна до финала, победи изключително силни сапернички. Много малко не ти достигна да спечелиш турнира. Да. Как се чувстваш сега? Добре съм, щастлива съм, че съм здрава. Много съм красива. Това означава, че съм избрала пред правилния спорт. Надявам се следващия път да стигна наистина колана и ще го направя. С всяка една среща ставам с по-добра и по-добра. Това означава, че работя в правилната посока. Желаем ти успех следващия път да вземеш колана. Гала вечерта приключи, атмосферата е приятелска, всичко беше на ниво. Сега сме с един от реферите на турнира, Георги Георгиев. Как видяхте турнира тази вечер? Какво е вашето мнение за него? Турнира протече много добре, беше класен, нямаше някакви за всички. Състезателките бяха добри, двата мъжки двубоя бяха също много на ниво, равностойни мачове, всичко мина много добре. Какво мислите за турнира? Отлична файт карта. Всички участници турниха много на ринга. Поредната прекрасна бойна вечер. Красивият снъчебляк България. See you, Bulgaria.